Кораба Илинден е пътувал за манастира Свети Наум на югозападния край на Охридското езеро. Той се е преобърнал на около 200 до 300 метра от брега на езерото, близо до къмпинга Елешец. Инцидентът е станал малко след потеглянето на плавателния съд от пристанището на Охрид, още в района на вилните зони на града, по край пътя Охрид-Свети Наум. По всяка вероятност, скъсано метално въже, което поддържа равновесието на плавателния съд, е причината за трагедията. Това съобщи БГНЕС, като се позова на представители на експертния екип, пристигнал на мястото на инцидента. След трагедията, македонският министър на транспорта подаде оставка. На мястото на трагедията е колегата ни Румяна Кинкина. Руми, не мога да ти кажа добър ден, тъй като денят в никакъв случай не е добър. Кажи ми какви са последните данни за броя на жертвите? По последна информация загиналите са 17, но също по неофициална информация може да има италианци или сърби. Иначе от мястото на трагедията бяха извадени 14 загинали и по всяка вероятност със сигурност те са българи и една жена е починала в болницата. Има и 3 ранени в болницата. Спасители ми казаха, че сред загиналите имало и 17 годишно момиче. Около 15:30 часа приключиха с спасителните операции. Това е курортно място и можете да си представите на плажа се разпределяха вещи на загиналите, да. След като бяха изнесени телата. Руми, имаше ли паника? Какво се случва в момента и точно къде си ти в момента? Нямаше паника, по-скоро хората са покрусени. Хората, с които разговарях, казваха, че днес е черен ден за Охрид. Казват, че това е трагедия за целия град. Иначе е спокойно, кротко и тихо. Това се случва. Все още има спасители във водата, но те по-скоро търсят останали вещи, може би ще вадят части от корабчето. И тук вече говорят... Да, довърши. И тук вече се говори и за вина, и за търгашество, и казват, местни хора ми казаха, че на този кораб е можело максимум 40 души да се качат, а са били качени 53-ма. Добре, Руми, благодаря ти. Румяна Кинкина от мястото на трагедията. Сега имаме връзка с временно изпълняващия длъжността посланник на България в Скопие Ангел Ангелов. Той е на преката ни телефонна линия. Господин Ангелов посрещна правителствения самолет на летище Охрид и ще ни даде повече информация за трагедията, тъй като неговите служители вече са в контакт с спасените наши сънародници. Господин Ангелов, здравейте. Здравейте. Първо ми позволете да изкажа съболезнования на близките на загиналите наши сънародници. Какви са вашите последни данни, официални данни за загиналите? Все още някои от жертвите не са идентифицирани и се издирват техните документи. С категоричност може да кажем за 6 граждани на Република България, че са загинали, а вероятно тази бройка ще нараства с часовете след идентификацията. Откъде са тези хора? Установихте ли вече? Казвате, че не на всички е установена самоличността, но все пак имате ли данни откъде са хората загинали и изобщо групата, която... Да, вероятно това са различни групи, но една от групите е от Пловдив. Една от групите от Пловдив има ли? И от Пловдив и са били по-възрастни хора. Разбрахме, че е имало хора и от Пирдоп, и от съседното село Антон. Да, имате ли данни за това? Да, вероятно не става дума за една група конкретно. Добре, кажете... няколко групи. Къде са оцелели... Къде са оцелелите наши сънародници и какво е тяхното състояние? Оцелелите наши сънародници се намират в хотела, който е най-близкият хотел до катастрофата и се полагат грижи за да се възстановят от шока, който са преживяли. Добре, благодарим ви. Ще ви търсим и малко по-късно за още актуална информация, господин Ангелов. Благодарим ви за това включване. Ангел Ангелов, временно изпълняващ длъжността посланник на България в Скопие. Министерството на външните работи разкрива горещ телефон за информация за инцидента в Охрид. Информация може да бъде получена на телефон 948 3003 с код за София 02 и факс 02 948 27 05. По случая работи и кризисен щаб в Министерството на външните работи. Министерствата на отбраната и на здравеопазването са разпоредили 2 лекарски екипа на ВМА да заминат за Охрид, за да окажат на място помощ на пострадалите. В екипа има и психолози. Военно-транспортен самолет е в готовност да излети за транспортиране на телата на загиналите.
По първоначална информация, като една от причините за инцидента беше посочено претоварването на туристическото корабче. Чухте преди малко и нашия колега Румяна Кинкина, каза, че хората говорят за това. Кораба Илинден е построен през 1924 година в Германия. Свързахме се с фирмата собственик на плавателния съд. Ето какво ни казаха оттам. Информация няма от нас, защото не знаеме ни какво е, ни що е, така да няма информация. Какво да ти кажам? Дали е минал технически преглед, защо е потънал, претоварен ли е бил? Всичко не е бил претоварен, всичко е минал. Всичко е минало като прегледи? Да. Добре, де, как така ще потъне с толкова хора на борда? Еми сега, какво? Елементарна непогода. Колко му е бил капацитета на този кораб? 60 пътници. А колко е имало на борда? Не знам точно колко беда. Не беше набрал. Как не знаеш точно, нали им продавате билетчета? Аз не съм бил на този кораб, бе, момче. В края на тези извънредни новини да обобщим, пътнически кораб с около 50 българи на борда потъна в Охридското езеро. По последни данни са загинали 17 души. Установено е, че 14 души са българи. Още една наша сънародничка е починала по-късно в болницата. Това съобщи Румяна Кинкина от мястото на трагедията. Според официалната информация, която получихме, установена е самоличността на 6 наши сънародници. Продължаваме да следим информацията за този трагичен инцидент. Ще продължим да ви информираме всичко за трагедията на живо от Охрид, разказите на очевидци, реакцията в София в BTV новините в 19.